Дами и господа, рете за минутите за поредицата Спасените. Ще ви срещнем с две момиченца от Плевен, родени без слух. Екип от български лекари обаче им дава шанса да чуват отново, и то в навечерието на Коледа. Кристина Газиева ще ни разкаже повече с тази прекрасна новина. Криси, здравей! Здравей, Светло! Точно така. Става въпрос не само за две момиченца, за две сестрички. Те са сестри. 10-годишната Сияна и 6-годишната Никол. Нашите зрители ги виждат в момента. Много сладки и много красиви. Много са сладки. Дори Никол, кадъра на тази снимка е от самата болница преди изписването на детето. Много любопитно, че двете са родени без слух, при положение, че родителите им са напълно здрави. Обяснението на лекарите е, че двамата родители са носители на рецесивен ген, който при комбинация може да се получи подобен недостатък, но напредъкът на медицината дава шанс. Виж какво нещо, може би преди колко, ако беше се случило това преди 10 години, щеше ли да е възможно? Да, щеше, защото тази операция в България се прави вече от 20 години, като 20, да. Болница Царица Йоана Исул, където всъщност двете деца са спасени, е пионер в правенето на подобни операции, така наречената кохлеарна имплантация. Всъщност това е операцията, на двете деца се поставя кохлеарен имплант. То е устройство, което има външна и вътрешна част, с което устройство те могат да чуват околната среда. Като интересното обаче е, че при тях не се връща слуха, както ние го чуваме, т.е. звука не е аналогов, естествен, а при тях е електронен звук, т.е. това устройство имитира звука, който ние чуваме. Много интересно да видим във видеото каква ще е реакцията им, когато за първи път чуват света. Да. По-точно. Да. Криси, много ти благодаря. Може да... Това е едно коледно чудо за... Точно едно коледно чудо. За едно семейство от Плевен. Да. И това е всъщност една прекрасна новина. И поздравяваме семейство от Плевен и всички наши зрители с този епизод на поредицата Спасените с Кристина Газиева. Гледайте. Тишина. Пълна тишина. За едно нечуващо дете. А всяко дете трябва да има шанса да чува музика и гласа на мама. Чуваш ли сега? Да. Благодаря на доцент Стоянов, на доцент Попов и на доцент Тодоров за професионализма, отношението към болката на родителя, усмивките и хубавите думи. Вие сте хора с златни сърца, ръце и златна душа. Екипна работа от човеци. Коледно чудо за децата ми. Да чуват. Сбъдната мечта. Коледното чудо се случи тук. Лекарите от болница Царица Йоана Исул дадоха шанс на две деца да чуят гласа на мама. Браво! Срещаме Камелия и малката й дъщеря Никол в болницата. Такава, Никол. На колко години си? На 7. Операцията е минала добре, а по-голямата сестра Сияна след две операции вече си е вкъщи. И двете са родени нечуващи. Днес е хубав ден. Днес ви списват от болница Исул с второто ви детенце. Минали сте през толкова много. Какво бихте искала да кажете на всички лекари тук? Искам да кажа да продължават да успокояват родителите, които имат нужда и огромна нужда имат от тях, и да продължават да правят такива добри и успешни операции, които се надявам да са нашите след включването на импланта. След 7-дневен престой в болницата е време те да се приберат у дома и да бъдат заедно на Коледа. Камелия и Николай направили красива сватба през 2011 година. Всичко им било наред. Той е пожарникар, а тя работила в текстилния бранш. Първородната им дъщеря Сияна се ражда през 2012 година. Според всички задължителни прегледи при новородените, напълно здрава. На 6-месечна възраст обаче, родителите забелязват, че тя не реагира на шум. Тогава в болница Исул и правят така наречения БЕРА тест – специален скрининг, който изследва наличието на слух. Под опойка се прави изследването и се оказа, че си имаме чуващо бебе. И тъй като проблемът не бил в слуха, родителите започнали да търсят специалисти за аутизъм, защото детето продължило да не реагира нормално в общуването с родителите.
не открили такива признаци и година по-късно родителите се връщат отново към съмнението за слуха. И вече на 2 години и 2 месеца повторихме Берът и се оказа, че тя с тотална глухота. Лекарите препоръчали на семейството да поставят кохлеарен имплант на Сияна. Кохлеарен имплант представлява един активен имплант, две части вътрешна и външна, който всъщност чрез микропроцесор събира звуците от околната среда, след което ги разпределя по частоти. И нашата работа като хирурзи е да поставим този имплант на точното място с електрода, който има в вътрешното ухо. Имплантацията, колкото по-рано се направи, толкова по-добри са резултатите функционалните. Просто изключително важно е това нещо. Първата операция на Сияна е на почти 3 годишна възраст. И ние така като всички си мислим, че сложихме кохлеарни имплант и тя вече ще почне да чува и да говори, да, ама не. Пътя е много труден, докато се развие говор и зависи от самото дете. Първите изречени думи са си и мама, беше може би на 4 години и малко. Свикнали с новата реалност, семейството продължило смело напред. През 2016 година се ражда и втората им дъщеря, Никол. Скринингът още тогава показал, че детето чува. И така минали 3 години. На мама си казва мама, на тати си казва тати, нали, тия неща си ги осъзнато си ги казваше. И в което не може да се усъмниш, че може да има проблеми и второто ти дете. По-сложните думи обаче Никол произнасяла твърде погрешно и Камелия се усъмнила. И в крайна сметка на 3 години направихме изследването Бера и на нея и установяваме, че има намален слух. Не мога да кажа, че сме го приели по-лесно. Също си беше много трудно. Обяснението на лекарите. И двете деца са имали в началото остатъчен слух, който подвежда първоначалните изследвания. А защо се случва на двама здрави родители, които нямат в рода си глухи роднини? Случаят не е единствен. Това е проявление на мозайката на гените. Как могат гените от различни семейства, фамилии да се обединят и съответно да се получат подобни случаи. В началото Никол се справила с слухов апарат, но с времето слухът напълно изчезнал. Затова тази година семейството решава да подложи Сияна на втора кохлеарна имплантация, а Никол на първа. Родителите виждат и напредъка на Сияна. Макар да й е по-трудно в сравнение с чуващите деца, тя се справя отлично. Момичето чете. Какво прави момичето? Но за това заслуга има и Камелия. Тя напуска работа, за да работи с децата си. Всеки ден, с часове. Момчето пише. И задаваме въпрос към? Кой пише? Към сказуемото. Кой пише? Момчето пише. Скоро предстои да бъдат включени кохлеарните импланти на двете сестри. Предстоят настройки за по-добър звук, но голямата стъпка вече е направена. Това ли всъщност е най-щастливия момент за семейството, за родителите, за вас като лекари? Разбира се, в момента, в който детето чуе сигнала, чуе, че изведнъж нещо ново се случва, е прекрасен момент. Разбира се, всеки лекар, който си обича работата, това му става част от живота. Това е истината. А ти за какво си мечтаеш от тук на седне? Аз си мечтая само за тях, да се социализират и да бъдат достатъчно самостоятелни за себе си. И нямам други мечти. Те са ми мечтите. Викам, че те си ми мечтата. Как се казва това, бебе? Криси. Защо го кръсти Криси? Като мен ли? Да. Твой ли? Да. Твой бебе. И двете Криси. И двете Криси. Каква ще е тази Коледа за вас? Чуваща Коледа ще е за нас. Чуваща е едно голямо начало, което съм сигурна, че ще доведе за много успехи. Много успехи. Сигурна съм. Убедена съм даже. Пожелавам ви светли празни, ще има много до подаръци, много игри, веселата до Коледа и да щастлива Нова година. Обичаме ви!